Генералният секретар на НАТО Йенс Столтенберг обяви, че Алиансът ще изпрати двама експерти като наблюдатели на руските маневри в отговор на поканата, получена от Минск. Учението Запад 2017, което започва на 14 септември в Беларус, породи известно напрежение между НАТО и Русия. Алиансът е обезпокоен от струпването на хиляди войници и оборудване съвсем близо до границите на стратегическите съюзници Литва, Латвия, Естония и Полша. We are here to prevent a conflict, not to provoke conflict. When tensions run high, ние сме тук, за да предотвратяваме конфликтите, а не да ги разпалваме. Когато напрежението се повиши, диалогът става още по-необходим. Затова НАТО винаги държи на открита комуникация с Русия. На срещата и съвета НАТО-Русия миналия месец бяхме информирани за учението Запад 2017. Ще наблюдаваме внимателно неговото провеждане. Всички страни имат правото да провеждат учения на въоръжените си сили, но трябва да спазват ангажимента за прозрачност. Столтенберг пристигна в Полша за срещи с президента и министър-председателя, както и с министрите на отбраната и външните работи. Визитата му беше белязана от пътен инцидент. Докато пътувал за една от срещите си, кортежът на генералния секретар бил засечен от камион, който се блъснал във водещата полицейска кола. При катастрофата бяха ранени трима души, съобщиха органите на реда, но автомобилът, в който е бил Столтенберг, е останал невредим.